Abi brat mi pazarı orkestra yosma bent. Yosma bent kuysa tezi. Вчера кой да ги слушам на една сватба. Направо развалиха на хората сватбата. Капър им дадох 300 евро. Знам какво ще правим. Капър им даде? 300 евро. Е ти чули маден пак какъв хит направиха бе брат? Кой маден? Мен бент бе, само хитове брат. Чувал съм за тебе брат. Абе много в момента те са номер едно в цяла Европа брат. Късът, виж сега ще пусна, виж какъв хит пак. Злато, диаманти, барвани, мосла. Чуй малко, чуй косми. Имам злато, диаманти, много късме. Слабо е, мабе, голяма на света, а? Кво ще кажеш, брат ми? Голяма работа, брат, момчетата къртят. Да, да правим нещо. И не свирят много скъпо. Аре. И знаеш кога говорят хората? Кога? Където отиват да свирят много късмет, само късмет носят всичко по вода, вари, поти. И са тук в Европа, в Германия са, май, не вземат много пари, брат. Някъде с 2000 евро, кой ще не вземат? Еми, оставай капарото, фани ги тях, бе. Кога ти пречи един телефон, бе? Ти са, виж колко пари ще вземат. Направо те ще направим, на никой няма да се обаждам, оставам капорта да изгори и се свържим с младен бе. Ето аз имам минути на слова. Zlato, diamant.
помогни мне.